Здравейте! Днес ще направя клипче любими продукти за юли месец. Съжалявам за клипа, просто за късния клип, но просто бях болна и нямаше как да го направя. Бях много хремова и такива работи, даже още май съм болна, но съм сигурна, че чувствам се по-добре. И така. Първите продукти ще започна с продуктите за тяло, които използвам, съм много доволна от тях. Съжалявам, че го заваряте в този вид, но просто преди малко стана. Преди половин час някъде. И така. Добре. Започвам. Първият продукт за тяло е това от Oriflame. С мирис на... Какво е това? Добре, името. Ако някак се пишете долу в коментари. Не забравяйте. Не е ягод. Малина. Съжалявам. Защото когато, примерно, нали си напръскам... Напръскам тялото, помпичката ми нещо останахме. Използвала съм го това 2 седмици и съм пълна. Използвала съм само толкова. Така. Нещо помпичката ми оставя да работи. Така много хубаво мирише. Малените се усеща много, както сега ще демонстрирам тези цяло. То по принцип е за след баня, но аз го използвам и преди да вляза в баня, т.е. когато не съм още в банята, нали? Така. Този продукт, какво да кажа за него, той е уникален. Тоест, харесва много как дава свежест на тялото, т.е. чувстваш се по-бодър, енергия. Имам чувство, че получаваш енергия и нещо такова. Да. Добре, да свършим този път. Така. Следващия продукт за цяло е съмба. Ето този крем, т.е. той става за всички, за ръце, за лице, за всичко. Той не пише от каква марка е, но тук пише нещо. Разпивание. Не. Ужас. Мътните му да може да има. Така. Той има много хубав мирис, не мога да го опиша, все едно лайка и още нещо. Не така. Да, това ще кажа за този продукт. Супер е. Тоест, харесвам и неговото усещане, също е като ето това, но е с нанасене с така, а това е с помпичка, което нещо ги се получава работата. Така, какво използвам за коса? Използвам тази спорира нещо се оплетах. Маска от Oriflame, която е за коса. Ето. Тук пише Oriflame, не знам как се взем. Hair. Така. Мириша божествено. Тя е с кокос и манго. Просто уникално. Тоест, смисълта на тези два плода е уникално и е 200 мл. Аз съм използвала поне около 100. Ми е останало много малко. Ето вижте. Даже не знам дали ще се забележи. След това мога да направя клипче как се приготвя. Тоест, след като направя това, ще направя още едно. За извинение, примерно за наказанието ми, че не съм правила поне 2-3 седмици. Така.
Другото нещо за коса, което използваме отново на Oriflame Natural Shower Gel. Някакъв балсам отново за коса, който използвам за... Значи имам кичури, не знам дали сте забелязали. Добре, не знам дали сте забелязали, но заради тези кичури използвам този гел. Не знам с какво това, май манго и моркови, но не съм толкова сигурна. За този продукт мога да кажа много работи, но първо ще кажа, че е уникален, т.е. косата ми изглежда по-обемна, изглежда мазна и сплескана, както преди. Вижте колко по-добър е ефекта и когато нанеса на косата си, изглежда все едно съм сложила злато по косата, т.е. уникална. Просто не мога да ви опиша чувството, което поръчайте си го, ако намерите такова. Аз се го взех от Oriflame. Много уникално. И да. Добре, приключваме с тази продукт. Какво използвам за цяло? Отново, но това е т.е. за масаж, защото поне, как да кажа, винаги използвам, т.е. винаги идва една масажьорка в нас и лягам на ето това легло. Ще ви обясня. И почва да им правя масаж. За което ви препоръчам да си купя нещо такова, т.е. това отново е от Oriflame. Там го намерих. Единствено там можеш да намерите такова. Много е добро, пива много добре в кожата. Когато ви правят масаж, имате чувство, че някаква вибрация минава в тялото ви и се чувствате много добре. Тоест, добре качеството на това нещо. То е 400 мл. Ето, не вярвате. Как да го... Не знам дали ще се забележи. Ето тук да пише. Съжалявам, че не можете да видите, че е 400 мл, но това нещо издържа 24 часа, при което когато ми направят масажа и след това аз легна вечерта да спа и спа като къпа за бебе, честно да ви кажа. Така. И отново един продукт, който е този път е от... не знам къде. Както и да е, това е Рексона. Така. Тя е 150 мл. Ето тук. Така. Издържа 48 часа, т.е. 2 дни. При което на мен ми действа, съжаление, че при мен ми действа поне само 24 часа, а не 48. За жалост е така. Но съжалявам, това бяха всичките продукти, които мога да ви покажа. Тоест все още не съм взела нови. Ако взема нови, ви обещавам, че август, може би, ще направя клип отново. Как, т.е. любим продукти от август. Как знаете, да, остава 2 месеца до училище. Това за мен е гадно. Много гадно. Тоест, че не си ходя пак на училище, защото като чула, че ще няма как да правя по-чести клипове. И да. Ако ви е харесал този клип, кликнете нагоре. Мирайте за мен, коментирайте, споделяйте и чао!